Здравейте, аз съм доктор Елена Филипова и съм част от екипа на дентална клиника Киряков. Днес ще говоря за възпаление на нерва на зъба. Ако зъбът ви пулсира или боли, може би имате пулпит. Това е възпаление на нерва и днес ще ви разкажа как протича лечението. Първата стъпка е диагностиката. Тя включва преглед и рентгенова снимка, за да установим степента на увреждане. След уточняване на диагнозата се пристъпва към лечението, като задължително обезболяваме. Поставяме упойка за комфорт по време на процедурата. Следващата стъпка е една добра изолация посредством платно, което е от системата Кофердам. Пристъпваме към отстраняване на възпаления нерв, механично и медикаментозно почистваме кореновите канали. След това тези канали се запълват с материал, който замества нерва на зъба и проследяваме с повторно рентгеново изследване. След като сме приключили кореновото лечение, остава да завършим с пломба или корона, ако е необходимо. В заключение, лечението на пулпит е важно, за да спасим зъба и да избегнем усложнения. Боли ли ви, не отлагайте. Ако имате въпроси, които искате да обсъдим подробно, задайте ги под видеото. Ще се радваме да ви бъдем полезни.